Здравейте, скъпи приятели! В коментарите ме помолиха да направя малко по-дълъг влог за принц и реших, защо не. Ще разкажем как минава един ден. Много ми се искаше с гласа на принц, обаче този ефект е достъпен само в TikTok. Имам предвид безплатно, така че ще се задоволите с моя глас. И двамата обичаме да се излежаваме до по-късно, обаче всичко става скосми и някой трябва да почисти. Само дето той си мисли, че си играем. С Меджика е същата работа. Защо толкова лаят, не знам. Сигурно и при вас редовно се случва. И няма как да се започне един ден без да се измият зъбите и да си изпие едно кафе. При мен 3 в 1. Междувременно той се муши под завивките и си играе. После е време за закуска с гранули от агнешко. И аз трябва да излизам по задачи. На принц не му е приятно, на никое куче не е. Но за кучетата е полезно да остават 1-2 часа на ден сами, за да изградят самостоятелност, иначе стават прекалено тревожни. Разбира се, той веднага усеща кога си идвам и ме посреща. И е време за разходка. Понякога излизаме на центъра, но предпочитаме квартала, по-спокойно ни е. За мен е важно той да не се засича с големи кучета, след което мием лапичките. След излизане винаги става много игрив, може би защото е мъничък още. Все още ми дъвче ръцете, много му се ослаждат, но той е наясно, че имам задължение, все пак работя от къщи. През това време той или си играе, или си дреме. Докато гледам телевизия или играя на телефона, винаги ляга при мен. И е време за второ излизане. Дворът е обезопасен, за да може да излиза когато си иска, без притеснение, че ще се изгуби. Така де, едно е разходка с каишка, друго е да си потича на воля. Понякога взимаме топчица, друг път някоя друга играчка. Как се случи? Различно. И вечеря със специален пауч. Харесвам дикиматите, защото те помагат за бавно хранене. Освен това е и занимавка за кучето, то така се успокоява. Само че малко е зор с чистенето. Карай! Кевин все още е жив, ама бая стабилно си го дъвче. И напоследък предпочитам да гледам предимно комедии. Той си почива в краката ми. Компания ни прави и Адам. И докато си мия зъбите, принц ми пази леглото. За сега така прекарва дните си. Предполагам, че по-нататък ще е различно. Ако видеото ви е харесало, ударете един лайк и ни последвайте за още.